slept on. You get the rhymes for the homie rerun. Hey, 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 what's happening? Now they get my drink, that's right. Shake your ass, let it sing, that's right. It's the moves on the beat, that's right. It's the Dodge Bit. Shake your stuff, Европейска столица на културата 2019. Живото от Давос ТВ и цяла България сега ще разбере кой е най-горещият площад тази вечер. Я кажете, как е настроението днес? Готови ли сте да се избухнем много яко? Ама да почваме тогава. Мечти големи като град каньон, концерт пълен скоро стадион. Ела да ти ми покажа всичко, което съм постигнал с микрофон. Ама се няма да спокойно да вечер. Като бяха деца, играхме без неща. Кефът беше откачал много други неща. Някъде ще бъде така, без мен за да почва това. Детите, които се сближиха, но по-горявам кои са сме. 60 секунди там и до края, 24 часа на ден. Оставам си презрет, но по-горявам се вози черен река Шевролет. Слабо долу грижи няма. Но по-горявам ти се сме. Разрешава посред нощ изгледа ми е любимо. Повече сме опознати, степи фотоапарати, след реалити формати. Не работим заза, да свързваш ще ресурс, който знаете. 24 часа на ден. 24 часа на ден. 24 часа на ден. Страхотни сте Пловдив! Ще ви спомня още една песен. Има една малко изненада, но сега ще видите каква е тя. Готови сме? Това е нашата първа песен, която ще излезе вече, така че очаквате. Мислех просте, да и кога, но май по-добре време да се чека. Не, няма да се влюбя, живота си е мой Стара първи нощ, що да стъпнеш. Знае, че ще искаш още. Бенг, бенг, бенг. И палето, слабостта, искам да